на гости в основно училище Христо Смирненски в село Тополи. Първокласниците вече пишат, в 5 и 6 клас работят младите репортери, седмокласниците се подготвят за външно оценяване и всички са доволни отново да са в клас. Веселин Маркович от Варненската математическа гимназия. Част от олимпийските отбори по математика и информатика и медалист от двете олимпиади. Гледайте в Знания БГ от Варна във вторник от 11 по БНТ 2.